Какво става, хора? Аз просто се включвам сега да ви кажа днешния влог. Никой не ме е питал, но сега ще ви разкажа. Реално аз, защото имам колан тук. И никой не ме е питал, но ще ви разкажа защо нося този колан. Преди близо месец, даже май повече, сега ще ви кажа, даже преди 2 месеца вече претърпях тежко ПТП. Реално бях клюмнал за една секунда, защото бях на работа. Тъй след работа трябваше да отивам до Казанлък, реално да свърша една работа, където ме помолиха, и после да отида до едно село, където там ще да снимам и да ви покажа как става този номер. Но за съжаление не стигнах до там. Бях с един приятел, ама той не пострада много тежко. Аз претърпях ПТП-то. Ще опитам да прекача снимки на катастрофата тук, да видите за какво става дума. Оказва се, че след катастрофата и гръмването на 3 airbag, които са отпред, отгоре и отстрани, доколкото аз разбрах, се получава, че аз от тези airbag, колана, който винаги спасява живота, реално аз, ако се замисля, ако не бях носил колана и не бях гръмнали airbag предварително, мисля, аз ако бях гръмнал, бях излетял силно без този колан и тогава да гръмнат airbag и не се знае аз къде ще съм. Затова винаги като шофирате използвайте колан. Предпазен колан. Може да е малумно да убива тук във врата, да убива навсякъде, но реално безопасността е на първо място. Не е на глоби, не е на всякакви работи. Просто самият човек трябва да се пази. Но всеки трябва да се пази. И така се случва, че аз като гръмная airbag, аз не мога да изляза през моята врата. Моята врата буташ не иска да излезе, защото тя се е подгънала леко и не мога да се излезе. А тя ще излезе от страничната. Но в момента, където адреналина те държи, достатъчно ми държа да изляза от колата. Но след като излязох и всичко, полицията дойде, линейка дойде и се оказа, че аз от удара, където е бил сигурно колана от долната част и самия волан съм се ударил и се скъсал червата. Тъй се получил перфоракция на самите черва. И затова вкараха ме в спешното, то веднага. И като ме вкараха в спешното, аз след изследвания, бързи изследвания, какво се случва, след много болки, много крещене, много такова, се получава операция на червата. Никой не го пожелавам да е на най-лошите хора. Получава така, че аз седях в рехабилитацията след това с 2 дренажа и една операция. И така цяло почти 2 седмици. Тези 2 седмици аз бях без никакви принадлежности, нито телефони, нито нищо. Седиш без храна, без вода, само на глюкоза и на инжекции. Плоската качат горе имаш вече. И там седя една седмица горе, без вода, без храна, без глюкоза, само на глюкоза.
И най-тъпото беше, че не ти дават вода, защото да не повърнеш, да не стане нещо с червата. И ти искаш, не искаш, трябва да търпиш. Най-тъпото беше, че поне както и с много мои сибирски приятели и родители и такива. Всякакви хора. Те казаха, че не е много хубаво това да седиш в болницата и да ти дадат поне марля нещо, да наслучиш устата поне, защото тя самата остава и изсъхва. В каквото си говорим, тя се изсъхва. И след това ме качиха горе. След като ме качиха горе, можех вече преспокойно да пия вода. Защото ти се нуждаш, това не е най-важното, водата. И после храната, защото аз не усещах глад почти цялата болница. Не усещах глад, само вода. И след още една седмица вече ми даваха и да ям. Изписаха ме от болницата. Това беше извън на поне 100 км от София. И като ме изписаха, вече ми казаха, мога да се нахраня, нали, с пюрета, такива работи. Не мога да ям твърда храна, не мога да ям шоколади, всякакви работи. Те ви казаха, ние викаме добре. Но 24 часа след операцията аз се прибирам в София, се оказва, че храната, която приемам, дори да е минимална, много малка храна, например една филия или крем супа, една половин купа, просто не иска да се консумира, не иска нищо, не иска да се усвои, тя директно излиза от горния край, просто да не изпадам в гнусни повърхности. И след това отидох до болницата след 24 часа, защото започна тази част тук да боли и да не мога да дишаш към дробовете. При всяко дишане, дори да е минимално, ти не мога да дишаш. Накрая започва да се успокояват нещата, докато отиваме до Пирогов, защото това е най-доброто. И от Пирогов ми казват, че експертиза трябва, трябва документи. Но те от другия град, където бяха, не ни издадоха документи. Чакахме. Те трябваше на следващия ден да дойдат, ама така и не. Те дойдоха, ама не ми трябваха предишния ден. Караха ми една сонда, който е преживял и знае какво е сонда. Ако ли не, това е един маркуч, после се свързва с един такъв плик и тя се вкарва, това е толкова дълъг маркуча, и се вкарва през носа и да стигне до корема. Да може стомашни сокове и всичко да го изкарва навън. И реално като видяха, че изкарах много стомашни сокове, караха ме на изследвания и разбрах, че реално, защото организма, примерно при рани, сега на ръката нещо се отраскаш и самата рана се стиска и се от така, примерно да стане така, се слепа. И се оказва, че точно по червата, където е самата операция, се слепва и затова не могат да минават самите черва. И айде пак до болницата на изследвания, този път в Пирогов. И оттам 2-3 дни, ама пак можеше, не можах да ям пак.
Пак свързаха системи на глюкозата съм. И този път поне ми даваха вода. След 2 дни операция, пак на същото място, същия разрез, 1:1, но този път за по-кратко време. Реално в предишната болница ми казаха, че мога просто трябва да се движа. Но не ми даваха колан, не ми казаха нищо за такъв колан. И реално този колан ми придържа червата и корема да създавам предишната болница. Не е сигурно заради това се гъчкали и те като се гъчкали са се залепили. Влизам, оперират ме след 2 дни. Нещо 24 часа след операцията. Да, реално. Но те ми казват, вече мога да ядеш. Нещо не мога да ядеш, да му пиеш повече вода от 3 глътки примерно. Примерно след 1-2 часа глътка, след още 2 часа глътка. Поне горе-долу литър и половина, за да можеш да червата да се пораздвижват и ти да можеш да изчистиш всички секрети и стомашни сокове да излезат. След горе-долу седмица, след операцията, махнаха ми сондата. Тъй казаха, че вече можеш да ядеш. Разликата е, че аз първия път след като влезнах от болницата, може би кача тук или тук е една снимка, да видите за какво става въпрос. Бях побухнал, не че сега не съм, но тогава бях по-дълго. И сега достигах си всичко точно, ма започна пак тук да се опавам, тук това. Сега съм на кемпер, както се вижда. На кемпер съм. И нямах време къде да се постига, защото съм на ляво, надясно. Но ви виждате на предишния влог, където мога да видите тук. Пак съм с кемпера наляво, надясно. И сега не мога да намерим място, където да мога да приема за 1 ден. И сега тъпно намерих някъде, където да мога да се оправя пак. Но захранването било още гадно. В смисъл започваш от крем супи, пилешка супа без месото, то само бульона, пък после това, онова. Разликата между двете болници е, че в Пирогов поне ти дават едно такова листче, че така на 3 страни дават ти какво мога да ядеш, какво не мога да ядеш. Да, пак бях много ограничен, то все още съм си много ограничен. Минава 1 месец от операцията, точно днес стават 1 месец от операцията, вие ще го видите в другия петък. На 16 стават 1 месец след втората операция. Сега и сега в момента мога почти много неща да ям, но в началото никой. Това е като и съвет към всички. Карайте внимателно, не катастрофирайте. Защото е пил сега операция на червата, ядеш булони, това, гадно ти е. Сухи бисквити, едни бисквити. Сега, не ме спонсорират, не мога да ви покажа. Но обикновени бисквити с мляко, примерно, където са, стават. Най-важното е началото, като ви кажа, че може много неща, не слагайте всичко. Първо почнете от най-просто пилешката супа, после може да сложите пилето, но пак всичко да е пасирано. Обикновен хляб, не печен. В началото да свикне организма с печения хляб. Му трябва време по обикновения хляб. После може сирене, кашкавал,
кисело мляко, но без прясно мляко за сега, защото първите няколко дни без прясно мляко, защото иначе ще стане проблем. Най-вече вода. Вода, чай, има се билков, хубав мента. Те са най-добре, защото силни чайове пък могат да дадат маха. Люто не мога да се яде, не мога да се яде свинско, телешко. Може би след една седмица може да пробвате пилешко, ама само че да е филе и да е печено, не пържено, не варено, може варено, печено на скара или печено на тиган, пак става. И после малко по малко, веднъж на 2 дни, веднъж на всеки ден, примерно, за тия малките храни, да. Но за такива по-основните, примерно месо, зеленчуци, всякакви такива работи, през няколко дни се вкарва нещо ново в менюто. За сега почти съм готов аз. Диетата се спазва около месец. И за този един месец ти трябва да ядеш малко, но често, без много храни, такива, които да дразнят, то си пише в самата брошурка. Но и ти трябва да се дисциплинираш да не го правиш. Никакви шоколади, никакви твърди храни, нито ядки, нито някакви такива по-силни подправки. Примерно най-вече първоначално с сол, после може с примерно и черен пипер да добавиш. И като свърши диетата, не се турваш да ядеш всичко наведнъж. Нали, защото вече свършила диетата, може да си ядеш шоколад, може да си ядеш дюнери и мюнери. Идеята е пак постепенно малко вкарвай и останалите неща. Примерно като се яде дюнер, примерно без пържените картофки, или примерно преди това хапни пържени картофи, вижте дали ще ти понесат, дали ще подуят, дали ще разстроят корема, дали ще се чувстваш добре. После най-вече пилешки дюнер първоначално. Но пилето малко ти понася. После вкарай малко чесън. После вкарай майонеза. Това ти го в рамките на една седмица, през 2 дена примерно, или през ден и половина. Вкарвай нещо ново. И всяка съставка после я вкарваш. И така горе-долу може да после ти понесе целият дюнер. Аз така ще направя. Сега съм почти свършил моето захранване. Ще мога после да ям каквото искам, не да се съобразявам. Но гадното на всичко това е, че много ослабваш. Примерно при мен заради 2 операции аз свалих около 18 кг надолу. И това ти оказва много голямо влияние. Защото не можеш, нито нямаш сила в ръцете, нито в краката си като клечка. Аз именно ще ви покажа как съм изглеждал преди да ме изпишат някъде настрани. И ще видите колко съм бил, колко съм слаб. Сега съм много повече да има. Скоро като се приведа в София ще видя колко съм скачил. Аз съм качил поне 5-10 кг нагоре. Не мога да се чувствам добре. И ще може после да живея живота както преди. Но с едно на ум. Така че хора, ако това видео ви е харесало, дайте му един палец нагоре. Ако ли не, палец надолу. Абонирайте се за канала, за да не изпускате всяка седмица за по ново видео. Знам, че преди не качвах много често. Качвах няколко видеа едно след друго и после спирах. Но сега мисля да се взема
сериозно, поне всяка седмица в петък. Долу в коментарите мога да напишете колко ви е най-удобно. За сега мисля към 9 часа всеки петък да качвам по едно видео на седмица. За сега мисля, че това е най-добре. Или просто в петък ще го видим часа колко е. И така. Пазете се. Сега съм калата. И до нови срещи.